Как да изглеждате по-млади, но винаги елегантни, стилни, дори и да сте си млади? Аз съм Емилия Георгиева и съм стилист за визия и имидж. На първо място можете да извадите всички ония дрехи от гардероба, които не виждате като кройки, като цветове, като модели в витрините на магазините, които срещате. Разбира се, няма да извадите всички дрехи, но по-голямата част от тях, която вече носите 5, 6, 7 години, разбира се, не е актуална. На второ място, трябва да свикнете с идеята, че тъмните цветове, разбира се, стареят. И затова тук, около портретната зона, ви съветвам да избирате по-светли цветове. Ако не и не можете да свикнете с тях, то избирайте леко по-неутралните цветове. Постепенно преминете към по-светлите, по-ярките цветове. На трето място, моля ви, извадете от гардероба всички инфантилни дрежки, които са на сърчица, на Мики Маус, на разни обувчици, принцеси, панделки и тем подобни фигурки, които на практика омаловажават и правят образа ви наистина инфантилен. Това важи и за младите момичета. На четвърто място, изберете модерен тип обувки и чанти. В момента това, което излиза на мода, са дебелите токове с леко дебела подметка и каишка през прасеца. Ако този модел не ви харесва, то тогава изберете тип балеринки. Особено подходящи ще бъдат те за предстоящия пролетен сезон, а защо не и през лятото. На пето място, избирайте аксесуари, които наистина да бъдат по-трендови, които могат да ви представят в по-добрия образ на съвременна жена, а не остарелите златни, сребърни и каквито и да било други модели обици, които са ви подарък от баба, от леля, от стринка и въобще такива аксесуари, които могат да подчертаят вашата красота по един по-съвременен начин. Използвайте шалове, използвайте шапки, дори и сега, когато е зимния период, това е наистина периода с тези аксесуари, но те могат да бъдат и много по-подходящо вложени и в пролетно-летния сезон, който ни предстои да сложим в гардероба си чрез нашите дрехи и да покажем чрез нашите визии. Аз бях Емилия Георгиева, стилист за визия и имидж. Потърсете ме за още съвети в моята фейсбук страница Огледало стил и имидж с Емилия Георгиева, както и на моят сайт огледалостил.com.